Здравейте! Аз съм Деница Стоянова, а вие сте с редовната информационна емисия на Хоби ТВ. Само тук при нас можете да научите новостите от света на вашето любимо хоби, а ето кои са основните акценти в емисията ни на кратко днес. През изминалият уикенд се проведе състезание за риболов на шаран. Мероприятието се състоя на язовир Беловица в близост до град Пловдив. 27 април бе датата, която училище за кучета по Сушен определиха за полагане на изпит за четириногите преминали курса на обучение при Калина Кандулкова. Последната седмица от месец април Българска републиканска федерация по кинология организира няколко поредни международни киноложки изложби. Място на събитията бе град Асеновград. През изминалият уикенд се проведе зарибяване на язовир Копринка, организирано от риболовно сдружение Пастърва. Инициативата се провежда за трети път, а нейн инициатор е Ваня Димова, която ни изпраща и видеоматериал от зарибяването. В зарибяването на язовир Копринка до град Казанлък се включиха малки и големи. Инициативата е със статут на традиция, като миналата година риболовното сдружение също извърши пускане на приблизително 1000 броя шаранчета с максимална големина половин килограм. За настоящето пролетно зарибяване следва да научим от самия организатор. Различното тази пролет е, че шарана го разселваме по различни места с лодки, тъй като когато се пусне от едно място, той се групира и е лесен за фащане от браконьерите с мрежи, с рекмета. И е жалко, че ние зарибяваме, а други гледат как да обезрибяват нашия язовир. Надявам се, че по този начин ще запазим по-голяма част от зарибителния материал. Рибата, която я пускаме, е от 300 нагоре килограм шаранчета, около 400 килограма, които са взети от рибарниците на град Николаево. И се надяваме да бъдат също добър улов за по-нататък, след като придобият добри екземпляри. И умолявам всички, които хващат дребна риба, да я пускат обратната, защото ние няма да спрем с зарибяването, занапред ще зарибяваме всяка година. При нас това вече е традиция от риболовно сдружение Пастървата. И от вас зависи дали ще има по-едра риба или ще прибираме всичко, което ловим в нашите живарници. Другото, което искам да кажа, много сме благодарни на изпълнителните директор на Яра Стара Загора и Симбалева, която многократно се отзовава на нашите сигнали за браконьерство, за мрежи, за срекмета. Много мрежи се вадят, но това няма спиране. Надявам се колкото се може по-малко да бъдат браконьерите, ние рибарите да имаме обща култура за риболов и занапред да имаме едно нормално хоби и да посещаваме с удоволствие нашия язовир. Риболовната кауза има поддръжници и в лицето на Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури. Одобрение и съпричастност срещаме в органите на агенцията. Изключително съм благодарна и ми е приятно да присъствам на това събитие, което за мен е признак на една грижовност към язовира, към запазването на биоразнообразието и на популацията от риба. Искам да благодаря на Сдружение Пастървата, на Ваня Димова и да ги насърча да продължават с тези благородни инициативи. Разбрах, че зарибяването е с шаран в 3 различни размера, общо 450 кг. Благодаря им от името на агенцията да продължават, а ние ще осъществяваме ефективен контрол по язовира и по останалите водоеми в Старозагорска област. През изминалият уикенд се проведе състезание за риболов на шаран. Мероприятието се състоя на язовир Беловица, близо до град Пловдив. Първи частен любителски турнир А-шаранджията започна в ранните часове на съботния ден. Както по регламент, той продължи 32 часа. Състезателите бяха разпределени по 2 или 3 в отбор, а отборите бяха 8. Организатори на събитието са Панко Стойчев и Валентин Стоев, които също взеха участие в състезанието. Ние доста време поручвахме на кой водоем да го направим нашия сайт, няма да го казвам кой е. И се свързахме с собственика тук на водоема, идвали сме няколко пъти за риба, дават добри риби.
амури и шарани. Предимно около кило и половина са рибите, има и по-едри, но са много трудни. И така той реши да ни стане домакин. Дълбочината навсякъде върви около 2 метра, 2 метра и половина. Равно, като единствено само от друга страна върви нещо като канал и там дълбочината става някъде около 4 метра. Иначе навсякъде условията са равни. Състезанието е първо. Смятате ли да стане традиционно? Да, смятаме да го провеждаме всяка година на различни водоеми. Като ще видим сега за първа година тук как ще е и ще преценим дали ще го направим пак тук и до година. В състезанието се ловеше само на дъно с една кука на косъм. За захранка и стръв бе позволено използването на протеинови топчета, пелети, семена и топки с диаметър до 70 мм. Зачитаха се риби с размер над 1 кг и единствено от род шаранови. Ето няколко думи и от състезателите. Тук сме за първи път на този прекрасен водоем. Поканиха ни господин Панко Койчев от Лото Скарп да участваме в това приятно състезание. Състезанието тепърва започва, водоема е малко нисък, времето сами видяхте, пролетно. Доволен съм от сектор, общо взето. Какви такъми ползвате? Общо взето всякакви. А кои смятате, че ще дадат най-голям резултат? Не мога да ви кажа, времето ще покаже. За стръвта малко? Основно царевица. Но и то до обяд кавена царевица, до обяд на кукуруз, така че... За кой път сте на водоема? Някакви впечатления до момента? Ами, честно казано, от 10 години насам не съм идвал на този водоем, иначе мога да твърда, че го познавам доста добре, понеже от доста години съм идвал преди това. И познавам го като релеф, обаче сега от 10 години насам, като не съм идвал, нямам никакъв поглед. Как върват рибите, какъв им е хранителния режим в момента и така нататък. Знам, че има трофейни риби тук, знам, че скоро е пускана пак някаква малка риба и така. Ще се борим и ще видим, то ще покаже времето. Въпреки, че е много кратко, нали, като за шеренджийски риболов, всичко е късмет. Каква захранка ползвате? По принцип работим и с нашата захранка на топчета, кръгли, обли, продълговати, пилети, царвица и така нататък. Коя смятате, че ще даде най-добър резултат? Нямам идея. Сега състезанието е самото начало. Опипваме още почвата. Ще видим. То ще покаже времето. Как премина състезанието и кои бяха отличени с медали, ще разберете от следващият епизод за риба. На 27 април на язовир Мандра, край град Хасково, се проведе ежегодно риболовно състезание Чевърмето на Дядо Мраз. Повече информация вижте в материала на Соня Венелинова. В последната събота на месец април се проведе традиционното състезание на язовир Мандра Хасково, Чевърмето на Дядо Мраз. Турнира се проведе по правилата на БФРС на плувка, като Верде Васа и Фуила бяха забранени. Състезанието бе един манш от 4 часа, а организаторите съобщиха, че ще има купи и медали до 4-то място, както и томбола и други изненади. Аз съм организатор на това състезание. Правя го в чест на Йордан Момчев, както всички го познат, Дядо Мраз. Заради него сме се събрали тук всички. Искам само да благодаря на всички участници, които въжиха турнира. На гости от Варна, Горна Ореховица, Стара Загора, Хасково, Велико Търново, Кърджали. Ако съм забрал някой, моля да ме извини. От Сливен също има представители. И днеска какво ще ловиме? Състезанието ще бъде 4 часа. Словят основно бабушки, бонусите ще бъдат каракуди. Но аз съм се приготвил и късите пъчки, защото вчера забелязах, че има много клей и ще заложа паре част на оклея. И оттам нататък ще търся бонусите и ще видим как ще потече риболова. Малко повече за регламента да ни кажеш? Регламента, самото състезание 4 часа, в 11 без 10 ще дам тежка захранка, понеже аз съм и съдята и организатор. Значи 3 без 5 ще бъде и последни 5 минути. И в 3 часа прекратяваме състезанието. Тегляне след самото състезание ще се определи кой е победителя. Приготвили сме едно агне, ще се съберем там да охапнем и това агне. И надявам се всички да останат доволни от самото състезание, от самия турнир. В принцип стават тук много хубави турнири и затова има и толкова представители от различни градове. По време на турнира се получи много интересен риболов на бабушки и бонус каракуди, вторите, които бяха на места. Печелившата тактика бе да се лови на къса щека 9 или 7 метра. Първоначално се подаваше тежка захранка с капина и се дохранваше глина с кълцен торен.
Дохранването се правеше на всеки 3-4 рибки. И така до края в ритъм. Грешка бе да се лови на 13 или 11,5 метрова щека, защото рибата бе в по-плитките места. Ето какво сподели в края на състезанието самия Дядо Мраз. А защо състезанието се казва, че времето на Дядо Мраз? Защото от Кърджали колегите решиха, че и заслужавам да направим просто едно такова състезание, което ще бъде, то е турнирче, което ще бъде всяка година. Всяка година ще бъде спонсорирано с мен, от мое име. Става въпрос, купуват се там едно агни, събираме всички колеги, които обичат от цяла България. И в момента наистина има колеги тук от цяла България. И така ще бъде всяка година. А за кой пореден път вече се организира? За втори пореден път. И докато съм жив и здрав, това състезание ще съществува всяка година. А как върви то за тебе до момента? В момента колегите ловят повече каракуди, аз тук червопери ловя. След като приключи 4-часовото състезание, дойде ред на теглянето на улова. Това е най-дълго очаквания момент за всички участници. Ето как изглежда класирането. На първо място Били Доктора с 9 кг 620 грама. На второ място Иван Шопа с 7 кг 520. На трето място Пламен Данаилов с 5 кг и 700. Четвърто място Симон Симонян с 5 кг и 400. Кажи как мина за теб състезанието днес? Състезанието беше много, много спорвано. Най-вече се притеснявах на моя съотборник Аднан, защото вчера тренирахме заедно и разбрахме какво иска рибата и точно къде се намира на рибата беше на късата щека на 9 метра. Това беше според мен разколничето. Всеки може да я лови, но намерихме рибата и от него най-много се притеснях, защото бяхме един до друг и така. Очакваш ли да вземеш първото място? Аз винаги идвам за първо място. Очаквах и изненадата спрямо Анам беше, че аз цопках малки топки. Нали? Червоноперката се ловим по този начин, а той капираше и може би това си го каза и решаващо за крайния резултат, да. Ловях на 9 метра, направих петно не на 13, а на 11,50. Там заложих за каракуди кълц Антонен червел, но въобще не съм влезал, защото видях, че има гъсти риби на 9 метър. Ловях с по-голяма кука, с по-дебели ластици, да мога да не ги кепчосвам направо, да си ги дигам като соло телескоп. Сменях ги на два бели червя, на две пинкита и така. През цялото време. Значи вчера какво забелязах на тренировката, не искаше лежане, иска да се стържи по дъното и каракулите и червонперките, но искаше много къс бидем горе между върха на плувката и върха на щеката и просто да се изтича много бавно над хранителното петно, да се задържа точно където е петното, където ти падат топките. И точно там ти отпускаш и веднага ти кълвеш. И мисля, че за 4 часа при правилен подход и при точното подаване на сръвта аз хванах 1 кило повече от една. Мисля, че това е разколничето. Твоите килограми колко бяха? Моите са 9,200, неговите са 8,200. При условие, че той последните 2 минути последните 10 минути изкара 2 големи каракуди. Най-малко 7-800 грама риба. Подробен репортаж от риболовното състезание, че времето на Дядо Мраз очаквате скоро по Хоби ТВ. На 11 май тази година ще се проведе 7-то издание на риболовното състезание за деца с специални образователни потребности. Един различен ден. Мероприятието ще се състои на язовир край град Пазарджик. За 7-ма поредна година дечица в неравностойно положение ще имат възможността да направят един риболовен излет
и да се насладят на природата и на емоциите, които доставя ловенето на риба. Един различен ден е мероприятие под формата на риболовно състезание за деца и хора в неравностойно положение. Целите на събитието са да се разнообрази ежедневието на децата, да се направи един ден в годината, който е по-различен за тях и в който ще се почувстват специални. Да се запознаят с магията на едно хоби. Състезателният характер остава на заден план, важното е да има много усмивки, всички да се забавляват и да си тръгнат след състезанието заредени с голяма доза положителна енергия. На 11 май от 9:30 до 10 часа ще започне инструктажа и разпределянето по секторите. Самият старт на двучасовото състезание ще бъде в 10 часа. След това са предвидени награждаване и веселия. Ако искате да разберете повече за този ден, следете новините по Хобби ТВ и предаването Актуално. 27 април бе датата, която училище за кучета Послушен определиха за полагане на изпит за четириногите преминали курса на обучение при Калина Кандулкова. Подробности от мероприятието и резултатите на учениците можете да видите в следващият репортаж. На 27 април в квартал Враждеб на град София се проведе веен изпит за кучета придружители към училище Послушен. Записани за участие бяха 13 четириноги, вече преминали 3-месечният курс на обучение. Водимост на повод. Промяна на темпо, промяна на посока, сядане от редом и заставане на кучето на изходна позиция до водача. Търпене на кучето до водача, чакане на място, при отдалечаване на стопанина, лягане и чакане на място в легнала позиция. Това бяха само част от заданията, включени в тяхната обучителна програма, които четириногите и техните стопани трябваше да демонстрират пред изпитващия ги главен инструктор и треньор доктор Калина Кандулкова. Кажи ни защо реши да се включиш към училище за кучета Послушен да завършиш техния курс? Като взехме кучето ми, много исках да стане умно и интелигентно и влязох в интернет да потърся училище за кучета. И записахме. От първия урок бяхме много доволни и след това продължихме така, докато не дойде изпита. Доволен ли си от днешното представяне на Бела? Долу-горе да кажем, да. С кое се справихте най-лесно? Най-лесно ни беше, понеже има 4 части, втората част, където вървиш 15 крачки, оставиш седнала, после вървиш 30 и по знак на съдята трябва да се върнеш при кучето, да го вземеш и да отидеш на началната точка. На изпитния полигон се разиграват ситуации и команди, необходими ни в реалните градски условия. Първата част от изпита за кучета придружители се провежда на полигон, като от своя страна се дели на 4 отделни задания. Водимост и непринуденост на кучето при команда редом, сядане от движение, оставяне на място в комбинация с повикване и оставяне на място в комбинация с отвличане на вниманието. От колко време посещавате училище за кучета Послушен? Ние го посещаваме от 5 месеца и така сега бяхме на изпита. Свършихме обучението преди по-малко от месец и имаше обучение специално половин месец, специално за изпита, за тренировки. Така от 5 месеца се обучаваме. Какъв бе вашия резултат? Имахме 59 точки от 60 възможни. Взеха ни една точка за повтаряне на командата, което си е правилно. И така, справихме се доста добре. Вен, изпитът за куче придружител продължава с втора част. Изпит за безопасно движение по улицата. Това практическо занятие дава общ брой от точки 40. Винаги се стараем тук в училището да поставяме такива задачи на кучетата, които те могат да изпълнят, така че да ги окуражаваме, когато те успеят, да не ги санкционираме, когато не успеят. Да го направим по-лесно и за тях, те да видят, че е хубаво, когато изпълняват. След приключване на втора част от веен изпита е време и за обявяване на крайните резултати. При правилно изпълнение, общият брой точки от двете части прави 100. Ето какви бяха резултатите на участниците, стигнали до самият край. Оценка 3 получават
Бигъл Робин с 72 точки и Лайка Астра с 77 точки. С оценка добър 4 с 6 четириноги. Тара получава 80 точки. Бела Джак Ръсел Териер е с 81,5 точки. С 82 точки е лабрадорът Моли. С 84 е Джак Ръсел Териер Еди. С 87 е Голден Ретривър Сара. И с 88 е немска овчарка Рекс. С оценка много добър 5 и общ брой точки от 90 е Грюнендейл Рони. Отличниците са трима. Моли, лабрадор ретривър с 96,5 точки. Оскар, цверк шнауцер с 97 точки. И с пълният брой точки 100 е Джак Ръсел Териерът Джефри, който получи и награда от училището. Преди броени секунди приключи изпита на учениците от училище Послушен. Нека да направим едно обобщение. Доволна съм тази година. 18 човека бяха проявили желание за изпит. Явиха се всъщност 15 човека, от които имаме 3 шестици. Смея да твърда, че кучетата, които успешно покриха изпит, независимо с каква оценка минали са над 70 точки от общо 100, са абсолютно адекватни кучета, за да попаднат в градска среда и да сме сигурни, че ще се държат добре. Няма да оплашат никой, няма да наранат никой и стопанина със сигурност ще знае как да отреагира за всяка една ситуация. Нека кажем малко повече за нашите зрители за мероприятието на 11 май. Отворено ли е то за зрители и гости? Разбира се, който иска да присъства и да гледа, разбира се, че е отворено. Който иска да участва също. Въпросът е, че ако имате кученце и искате да пробвате тези игри с кучето, е добре първоначално да се запознаете с тях, дори да дойдете и да пробвате 1-2 пъти. Това е свободно дори за всички хора, които не са били наши ученици. Новината ще бъде публикувана на нашия сайт и съответно заявка ще можете да изпратите оттам онлайн, че искате да дойдете да пробвате преди самото състезание и да се явите на самото мероприятие. Разширен репортаж от провелият се изпит към училище за кучета Послушен. Очаквайте много скоро в програмата на Хоби ТВ. Последната седмица на месец април Българска републиканска федерация по кинология организира няколко поредни международни киноложки изложби. Домакин на събитията, продължили 6 дни, бе комплекс 40 извора в град Асеновград. В продължение на цяла седмица, любителите на кучета имаха възможността да се включат в международни киноложки изложби с ранг ЦИП. Мероприятията се проведоха в Асеновград в комплекс 40 извора. Организатор на събитията бе БРФК. За да покажат екстериорните си качества, пред съдиите бяха записани повече от 150 кучета. Въпреки дъждовете, които не спират в последните седмици, това не развали настроението на участниците, които с радост показаха любимците си пред експерти от България и чужбина. Ето какво ни разказаха някои от изложителите за своите кучета и как се чувстват малко преди да влязат за оценка в ринга. Бихте ли ми представили породата, която водите на днешната изложба? Много хубаво кученце. Това е April from Wild Speed Angels, Border Collie. Много лоялна порода. Те са известни с това, че са изключително умни и изключително лоялни, което аз го потвърждавам на 100% към собственика си. Тя е на година в момента. А друг път участвал ли на изложба? За втори път сме на изложба на ЦЦИП Пловдив, бяхме един ден записани. Представи се добре, отлична оценка, Боб. Общо взето, каквото можеше да вземе, го взе. Ние тренираме отделно agility, смисъл с нея. Имаме препятствия, даже в момента сме на път да направим agility клуб в Стара Загора. В смисъл, клон на agility клуб България в Стара Загора. Общо взето много примирена, много лесно се обучава. Значително сравнение с останалите кучета, лесно се обучава. Малко, както виждате, притеснена в момента. Просто явно идва много шока. Общо взето това е много добре. Лично аз до сега куче толкова лесно да се обучава не съм имал. Аз съм имал доста кучета преди мен.
Значи вие обръщате внимание и да запазите работните качества на тази порода. Ами да, опитваме се, въпреки че в момента нямаме овце, с които да я съберем. Но вкъщи ние сме от Стара Загора, обаче имаме село, има животни там, с които я пускаме да се учи. Там патенца, пиленца, така нататък. На изложбата не липсваха и гости от чужбина, които водеха отлични представители на отделните породи. Ето какво повече разбрахме за едно куче, чието външен вид нямаше как да не се открои. Бихте ли казали на каква възраст е вашето куче? 25 месеци. А друг път участвало ли е на изложба? Да, млад шампион на Македония. На Сърбия изтотаха. И сега още една титула му трябва за prvak на зрели да бъде. А вие за първи път ли да го представяте в България? За първ път. А смятате ли, че ще се представи добре в ринга? Вече има доказателства за неговото високо екстериорно ниво? На всекой отгледувач желание му е да се представи въобще по най-добро святло. А вие лично как спряхте избора си на куче от порода Ротвайлер? Аз дълги години чувах немски овчари и сега през някоя година стартува с ротвайлерите. Характера ли ви харесва в тези кучета? Характера. А вярно ли, че тези кучета имат в себе си агресия, че с много труден характер? Да, ама аз ги тренирам и се държи под контрола агресивността. На изложбата за пореден път бе направена презентация на 11-та породна група непризнати породи. Малко повече за едно такова куче от тази група ще разберем от неговия собственик. Бихте ли ни представили породата, която водите на днешната изложба? На каква възраст е този красавец? Този красавец, здравейте на всички, този красавец е на 23 месеца, източноевропейска овчарка. Какво да ви кажа, тя е достатъчно позната, от 100 години има. Аз имам женска, която от нея си вада малките кученца и понякога ще остава по едно-две за мен и ще си ги отглеждам. Това е едно от предпоследните ми котила, които останаха. Просто се наслаждавам вече на хобито да имам кучи без грижи. А как се спряхте точно на тази порода? Преди той някой може да ме опрекне, който може би наблюдава, но имах немски овчарки. Много страдах покрай тях заради болестите, които ги имат вродени. Още по рождение. С стави, с дисплазия и други. Докато при тази порода това не съществува. Просто се радвам на кучето до мен. След малко ще започне съденето в ринга. Вие лично вълнувате ли се как ще се представи и вашето куче? По принцип, как да ни се вълнувам? Той е част от мен. Той е част от мен. Няма начин да ни се вълнувам. А тренирали ли сте преди това движение в кръг, стойка? Абсолютно нищо не съм тренирал. Значи ще импровизирате на тази изложба, така ли? Даже не се притеснявам. Хората са професионалисти, много добре могат да преценят едно куче, има ли в него заложби, няма ли. Плюс това той за мен още е беби. Той буквално си играе и иска да бъде милван, гален, борен. Не е куче с характер твърд, който да е злобен. Естествено, бил е на школа, ако му подам команда атака, не знам някой ще моли го удържи или ще остиска на манекена с ръкава. Просто не знам. Подробен репортаж от международната киноложка изложба, провела се в Асеновград, кои бяха първенците в отделните конкурси и кое куче стана победител на изложбата, очаквайте скоро в програмата на Hobby TV. В емисията новини предстои да видите още. В неделя на 27 април се проведе третото поредно издание на състезанието по планинско колоездене Байк за Чепан. В последният уикенд на месец април в град Бургас се проведе първото за годината състезание по кайтсърф. Пролетни цветове, пъстри багри и много настроение открихме в Арт Академия за приложни изкуства град София. На 26 и 27 април се проведе втори кръг от BGX Enduro Championship. Надпреварата се състоя в село Кърнаре. За пореден път околностите на Кърнарския Балкан бяха разтресени от силния тътен на мотори. В надпреварата се включиха ендуристи от цялата страна, борейки се за победа. Това е втори кръг от български екстремен ендуро шампионат в Кърнаре. Кърнаре се наложи като един от центровете в този край,
тъй като преди това състезание организираха Сопот, но Сопотския клуб някак се прекрати дейността последните години. Благодарение на Стоян Пачарозов, който е местният организатор и бележит в момента наш ендуросъстезател. Наистина е така. Той с голямо желание премина в ендурото и започна организацията на тия състезания. Аз искам да го похваля за това нещо, защото Кърнаре в края на краища е едно малко село, което сигурно в България в момента се радва на успех благодарение на ендурото. Така че имаме достатъчно състезатели от клас хоби и експерт и аз мисля, че се получава едно добро състезание. Трасета са трудни, виждате, планината е много стръмна. Тук южните склонове са изключително атрактивни, много каменисти, няколко дена валя преди това. Тъй, че състезателите едва ли не бедстват в планината, но се борят мъжки и в края на краищата вчера завършиха най-добрите хобита с успех, но имаше и много отпаднали. Днес предполагам в планината са експертите. Резултатът долу-горе ще бъде същия. Най-добрите 4-5 човека ще завършат, останалите няма да могат, но това е ендурото, да се пребориш с условията за каране. Какъв точно е регламента? Знаем, че през 2 дни експерти хоби карат по различни маршрути. Днес е вече финалния ден. Хоби клас е тук на затвореното трасе. Да, точно така. Днеска хоби клас набират точки от те наречения Хикстрак. Хикстрак е много атрактивен, с много препятствия. Аз лично го харесвам по този начин построен, да нямат състезателите просто секунди за отмора и да покажат наистина колко са натренирани. И тези, които действително са натренирани, успяват, а другите по-трудно се справят, особено с препятствията, когато ръцете вече се натоварят, предмишниците не са достатъчно натренирани, тогава състезателят ежда много зор и много трудно минава препятствията, но за това пък за публиката много интересни изстрелвания на мотори има, така че публиката също се забавлява и трябва такива състезатели за публиката. Победителят се определя чрез елиминации. Това не е ли прекалено изморително за това трасе тук? Да, но той затова е победител, за да докаже, че действително той е най-подготвен. В съботния ден състезателите в клас хоби караха навигация в гората, а тези в клас експерт по затворено трасе с препятствия. В неделя 2 класа се размениха. Клас експерт стартираха своята навигация, а клас хоби се движеха по трасето с препятствия. Участниците караха цял ден, а победителите се определиха чрез директни елиминации във всеки един от класовете. Ти си първи до момента. Очаквано ли беше това за тебе? Да, имах късмет във вчерашната навигация и за сега на квалификации съм първи в тази серия и ще видим на финал. Как ти се струва трасето тук? Изморително е. Не са трудни препятствия, но са изморителни. Колко обиколки правите? 3 на квалификации и сега финални 4. Има ли препятствие, което е трудно за теб? Ветрилото може би е по-сложно. Как успяваш да се справиш там? Не знам, минало. Няма се да представя. А има ли силен конкурент в сериите до тук? В квалификацията нямаше, ама на финалната ще има конкуренция. След финалните серии станаха ясни и самите победители. Най-добрите ендуристи съответно бяха и най-уморени в края на деня. Хареса ли ти трасето тук? Да, идеално беше. Идеално. Стигнаха ли силите за всички тези обиколки? Силите никога не стигат. Винаги може още и още. Имаше ли препятствие, което те затрудни? Не, особено. Как се стори конкуренцията тук? Идеална. Добре, на ниво. Това е финала в клас хоби. 6 състезател се състезават за разпределение на първо, второ, трето, четвърто, пето и шесто място. Колко обиколки правят? Значи ще изминат 4 хард обиколки. Много изтощително бе завършването ти, но въпреки всичко успя да грабнеш първото място. Как се чувстваш? Да, успях. Вчера малко не се представих как трябваше. Другия път. Колко обиколки общо направи през целия неделен ден? 7 направих. 7 обиколки. Много се изтощих. След като станаха ясни победителите при моторите, предстоеше старт на елиминациите при АТВ-тата.
Ти си отговорник за клас АТВ-та. Какво предстои в момента? Хикс крос АТВ-та. Общ старт ще бъде, защото намаляха състезателите. С повече препятствия имаше вчера по трасето. Някои от препятствията ще отпаднат, тъй като не могат да ги преодолеят АТВ-та. Два класа хоби и експерт ще стартират заедно. При моторите наблюдавахме елиминации. Така ли ще протече състезанието и за АТВ машините? Не, общ старт, един манш с 4 обиколки. Класовете при АТВ машините бяха хоби и експерт. След съботния ден финишираха една част от участниците. Повечето претърпяха повреди и не достигнаха до финала. Ти си водача до момента в класирането при АТВ-тата в клас хоби. Да, до момента да, не се знае. Имаме още едни препятствия, трябва да ги минем днеска. И не се знае как ще финишираме. Преди мъничко имахте възможност да направите опознавателна обиколка тук на трасето. Как ти се стори то? Приятно е трасето. Хубаво е. Ще го видим. Как ще приключим, как ще завършим, как се класираме. А имаш ли някое от препятствията, което ти беше малко по-трудно, като премина веднъж вече? Не, предполагам, че няма такива сложни препятствия. Добре са. Но се представям добре. На финала останаха 6 участника в клас експерт и 2 в клас хоби. Остава още един манш да карате. Ще имаш ли сили? Сили има, мотора са чупи. Как се движиш до момента в класирането? Вчера завърших първи, имам наказания. В момента бях трети, тук на затвореното, ако не беше баш преди финала горе в Локвата, бях втори. Това ли е най-трудният участък за теб? Не бих казал, че е труден, просто въпрос на опит. Аз карам за първи път препятствия. До сега за втори всъщност на Лозана и там пък паднах и тъй. Как реши въобще да се включиш в ендурото, в екскрос? Колегите от Габрово те навиха да карам и той ми 5-то състезание, 6-то всъщност са скържали и доволен съм. Ако машината не те предаде до края на състезанието, на кое място ще се класираш? Имах шанс за второ и трето се борях. Тъй като вчера имам наказание, както ви казах, останах четвърти, Тодор Христов днес не кара, значи не автоматично преминавам трети и може да се боря за второ и трето, но шансовете отпаднаха. Подробен репортаж от втори кръг на BGX Enduro Championship очаквайте много скоро, единствено в предаването Автомото Хоби. В неделя на 27 април се проведе третото поредно издание на състезанието по планинско колоездене Байк зачепан. Организаторите се радваха на рекорден брой от 285 участника тази година. Байк зачепан не е просто велосъстезание, а среща на активните хора, любители и приятели на планината. Датата на събитието бе 27 април, неделя. Началният час за регистрация в деня на състезанието бе 8:30 часа сутринта в центъра на град Драгоман. Старта на надпреварата бе обявен за 10 часа, но поради големият интерес на записващи се на място участници, старта бе отложен с 1 час. Велосъстезанието се проведе в 3 категории според трасето. За най-малките колоездачи имаше специално изградено детско трасе на площада пред общината. Състезателите имаха възможността да избират от 2 трасета, едното с дължина от 21 км, а другото 42 км. Паралелно с байк надпреварата се проведе и планинско бягане на дистанция от 21 км. Ето какво споделиха някои от участниците в надпреварата Байк и Рън зачепан. Как решихте да дойдете на това събитие днес? По принцип от миналата година карам повече планински велосипеди. В интернет видях състезанието и така. Обичам изкачванията и заради това видях. Предпочитате изкачванията пред спусканията? Да. Това за първи път го чувам от някой. Повечето хора обичат повече да се спускат. Просто на мен ми се отдава повече изкачването. А как ви се стори трасето? Имаше ли доста качвания? Първоначално беше повече качването и след това беше сравнително равно. Имаше още малко, но аз бях идвал и го карах, така че не се изненадах много от трасето. На кое трасе карахте? На по-късото или по-дългото? 42 км на по-дългото. Горе-долу, знаете ли
С каква скорост сте го карали? Ами, за 2 часа и нещо съм го взимал, така че под 20 км. Някъде около 20, но малко под 20 км. Сложно ли ви се стори? Ами, горе на върха имаше доста камъни, които бяха по-трудни, след това не. Освен колездачите, днес за Чепън имаше хора, които се включиха и с бягане. До мен е един от тези хора. Ще се представиш ли? Ами, аз съм Любомир Любенов и това е първото ми състезание. На 19 години съм. И... Как реши да се включиш? Ами, моят приятел, който стана първи, мисля, че днеска, Божидар, той ми разказа за състезанието за обиколката на Витоша, която е 100 км и аз реших да започна да тренирам. И по-малко от месец се подготвям и преди няколко дена ми сподели, че ще има състезание тук и решихме да се включим. И какви ти са впечатленията от първото ти състезание? Ами, беше трудничко наистина. Той ме предупреди все пак, но организацията също беше добре, маркировката беше на добро ниво, само на 2 места. Мисля, че имаше леки грешки. Доволен съм, моята главна цел беше да финиширам и много съм щастлив, че успях. Георги Христов е един от състезателите, които преминаха успешно по-малкото трасе 21 км днес. Как се чувстваш, като го завърши успешно? Добре, да, доволен съм от състезанието. Беше добре за първи старт за сезона. Трасето беше много хубаво, но доста тежко заради многото кал в долния край. Горе беше добре, радваме се, че не валя дъжд. Беше слънчево горе-долу, не беше много студено, доволен съм като цяло. Коя част ти харесва повече, спускането или качването? Точно тук повече ми хареса изкачването. Спускането в първата част беше с доста камъни и беше трудно, доста технично. И не можеше да се кара на абсолютен максимум надолу. Но добро беше изпускането. Но повече ми хареса изкачването. А на изкачването бута ли? На моменти да. Защото ми е първо състезание, както казах, за сезона и заради това. Иначе добре беше, не беше от най-тежките състезания. А тук се включиха доста хора, може би повече от 200. Как беше усещането на старта с толкова много хора около теб състезатели? Нормално. Карал съм и на състезания с повече хора, но хубаво е да има повече хора на старта. Защото колко повече хора, толкова по-добре. Тръпката е по-голяма. Сега ако има 60 човека, не е същото. Най-бързи при жените на 21 км бяха Карина Драголова, Каролина Борисова и Мартина Петкова. При мъжете на късият маршрут призовите места заеха Красен Киров, следван от Фьодор Драголов и Светлин Спасов. При жените, които участваха на по-дългият маршрут от 42 км с най-добро време завършиха Мария Нечева, Лилия Ангелова и Лилияна Филипова. При мъжете на по-дългият маршрут първото място зае Бойко Танчев, следван от Васил Василев и Илко Илиев. Повече подробности за състезанието можете да научите от предаването Актуално всеки четвъртък от 20 часа. В последният уикенд на месец април в град Бургас се проведе първото за годината състезание по кайтсърф. Повече от 20 кайтиста показаха уменията си и впечатляваща бързина. Последната седмица от месец април град Бургас бе домакин на първото за годината състезание по кайтсърф. Въпреки не особено приятните климатични условия, повече от 20 състезатели се записаха да участват. Какво основно се търси в състезанието, дали бързина или атрактивни скокове, ще разберем от един от участниците. След малко ще започне състезанието. Ти лично с каква нагласа за него? Какви са твоите очаквания? Надявам се да има хубав вятър, така че момчета да покажат всичко, което могат. Нагласата. Това е първото състезание за годината. Надяваме се всичко да мине перфектно. Да стремежа да промотираме този спорт тук в България. Имаме си условията и се надяваме колкото се може повече да се популяризира. Специално този клас, който ще проведе днес, е курс рейсинга. Той се надяваме да стане олимпийски клас в близките години и гледаме да подготвяме младите надежди на България за добро представяне. А каква е разликата в този клас точно? Какво е по-специфичното при него? При него използват се по-големи дъски, състезават се, има си вехи, които са по схема, която предварително в момента даже състезателите им се обясняват
как, откъде трябва да минат, какво трябва да направят, пускат се всички наведнъж и то е като състезание. Като първо едно правят са 2 обиколки, който финишира първи. Този клас специално е за скорост. Значи в кайтсърфинга има различни видове стилове, да кажем. Това е курс рейс, има фристайл, който е с трикове, има уейв, който се кара на вълни, фрирайдинг, който си е просто каране из морето. Наскоро има и уейк стайл, който идва от уейкбординга. Също е доста популярен напоследък. Значи днес на това състезание няма да видим тези скокове, които знаем по принцип са много интересни. Не. Ами ако има достатъчно вятър да се направи дисциплината hang time, която всъщност е засичане на времето, което е във въздуха. От отлепенето във водата до приземяването отново ще се видят скокове. Но специално в курс рейсинга няма скокове. Тук е просто състезание за скорост, кой ще стигне първи. А това ли е най-доброто място в България, Бургас, където може да се кара кайтсърф, независимо в какви класове? Ами да, в България специално Бургаския залив е един от най-ветровитите по нашето Черноморие. Кара се и надолу по Южно Черноморие, Лозенец, също във Варна по-слабо карат, но Бургаския залив е най-ветровитията. На нас не трябва вятър и тук е перфектно, просто голям залив, духа. А има ли все повече млади хора, които да се ориентират към този спорт? Има, да. Напоследък доста се популяризира спорта и наблюдава се така повишение на интереса от младите. Даже и от много младите. Имам предвид под 14 годишна възраст. А към какво са ориентирани те повече? Към бързина ли търсят повече? Искат изпълнение ли да правят? Скокове? То си индивидуално. Всеки човек си има предпочитание. И това е хубавото на този спорт, че има за всеки по нещо. Повечето от участниците са направили няколко тренировки преди самото състезание, но разбира се, да караш за удоволствие и да мериш сили с достойни конкуренти са съвсем различни неща. Днес е първото състезание за този сезон по кайтсърф. Ти лично с какви очаквания си за него? Очаквам първото състезание да е добро, да стартирам добре сезона и да постигна добри резултати. А ти лично какво харесваш най-много в кайтсърф? Какво от това хоби те впечатлява най-много? Защо точно кайтсърф? При кайтсърфа има много тръпка от високата скорост и високите скоци. Има различни стилове на каране. Състезанието днес е в стил клас курс рейс. При него няма скокове, а състезанието е за време, минаване на дистанция. А ти лично кое ти харесва повече да правиш с кайта? Тази бързина както ще бъде днес или скоковете? Двете имат своите преимущества. Харесвам и двете еднакво. Значи можеш и скокове да правиш, предполагам? Да, въпросът е, че за скоковете вятъра трябва да е по-силен, а днес не се очаква да има такъв. Първата гонка в състезанието закъсня, защото всички бяха в очакване да излезе по-силен вятър, благодарение на който участниците да покажат бързината на карането си. Ето какво бе настроението на момчето, което стана първи в първата гонка. Първо чувството, че си първи в тази първа гонка, как се чувстваш? Много добре, но все пак не трябва да се възгордявам, защото ми остават още 5-6. Една гонка не е цялото състезание. А предполагам, че сега си достатъчно уморен. Колко време имаш за почивка преди да влезеш отново във водата? Около 20 минути. Зависи от това кога финишират останалите участници. А ти от колко време се занимаваш с кайтсърф? От 5 години, като с тази дисциплина се занимавам от 2. Тази дисциплина ли е по-лесна или когато се правят тези скокове изпълнения, които са в друга дисциплина? И двете дисциплини са различни и имат различна трудност. В тази дисциплина курс рейсът е много важна тактиката. Това е ветроходен спорт и не всичко е техника. Трябва да имаш добра стратегия, за да победиш останалите. А ти имаш ли предварително някаква стратегия или на момента импровизира? Имам, но стратегията винаги се мени, тъй като никога не знаеш какво ще се случи в морето. Издай ми, моля те, тайната. Каква беше стратегията ти в тази първа гонка, за да вземеш първото място? Стратегията ми беше да карам максимално далеч от брега, тъй като там има много водорасли и те се заплитат в финките на дъските и ни спират. Затова, ако може да не ги фанем с финките, е много добре.
За някои от участниците състезанието не протичаше така, както очакваха, и те не успяха да покажат това, което сме виждали, че умеят. А ето и каква бе причината за това. Теб сме те виждали да управляваш доста видове различни сърф, а специално сега доволен ли си как се справи в тази първа гонка? Ами не много, защото не съм тренирал с този тип сърф отдавна. Не съм много доволен, но ще пробвам втория път да е по-добре. Знаем, че кайтсърфът ти е може би любимия вид сърф. Да, но не и с тези дъски. Карам с друга дъска по принцип. А сега смяташ, че на втората гонка ще си малко по-добре, тъй като малко или много ще си посвикнал с тази дъска? Да, надявам се да е така. Какво си пожелаваш ти лично за този нов сезон? Не се поставя официалния му старт? Ами да сме живи и здрави, да има каране, да се забавляваме. И повече вятър. Да. Подробен репортаж от първото за годината кайтсърф състезание в град Бургас, как се представиха участниците в него. Очаквате скоро в програмата на Hobby TV. На 11 май на езеро Панчарево ще се проведе първото за страната ни състезание с туристически каяци. В мероприятието могат да вземат участие начинаещи любители и ентусиасти. С затопляне на времето започват да стартират най-различни хобита, чието почитатели за жалост не могат да ги практикуват в зимният период. Така че официалният старт на водните спортове, независимо дали са морски или речни, са един дългоочакван момент за любителите им. Разбира се, всяка една нова идея за осъществяване на ново предизвикателство винаги е приета с много позитивизъм. Подвластни на твърдението, че е хубаво винаги да се прави нещо ново, привържениците на каяци решиха да организират новаторско събитие. То се провежда за първи път в нашата страна, но се очаква да набере много привърженици. Мероприятието ще се състои на езеро Панчарево, а същността му е състезание с туристически каяци. Организаторите приканват всички желаящи да опитат нещо ново и различно да се включат в мероприятието. Началният час на състезанието ще се постави в 10 часа, а желаящите да се запишат на място трябва да го направят поне 1 час преди старта. От 25 до 27 април за пета поредна година община Костинброд стана домакин на фолклорният фестивал Шопски нанис 2014. Читалище Иван Вазов, 1948 в Костинброд, 3 дни бе огласено от песни, танци, словесен и обреден фолклор. Шопски нанис е името на фестивала, който събра над 3000 участници в западния град. Групи от Софийска област се низаха на сцената, защото една от първоначалните цели на фестивала е била да съхрани богатството на Шопската фолклорна област. Но днес фестивала се разраства и в него вземат участие групи и колективи от цялата страна. За да разберем повече за фолклорния фестивал Шопски нанис в Костинброд, се срещаме с директора на фестивала и заместник кмет на града Любен Кънчев. Фестивала, на който вие присъствате, се казва Шопски нанис. Създаден е преди 5 години, когато аз още не съм бил в Костинброд, защото аз съм в общината на Костинброд от 2 години и половина. Създаден е преди 5 години с желанието да се запази традицията на шопския фолклор в района, но за щастие добрата идея се е разраснала и всяка година този фестивал става все по-интересен, по-голям, по-интересен. Преди 2 години и половина, когато дойдох за първ път в Костинброд да го правя този фестивал, аз поканих моите приятели Стоян и Елица, които всички знаят от участието им в фестивала Евровизия. С тях направихме един гала концерт и всички в града бяха впечатлени от тяхното представяне фолклорно, чисто фолклорно. От тогава града се запозна истински с този фестивал. От тогава нещата тръгнаха стремглаво нагоре и преди миналата година успяхме да постигнем невероятен резултат. Участваха около 3000 изпълнители, 150 състава и над 100 организации. Тогава журито, председателствано от, за съжаление, вече покойния Найден Андреев, професор Найден Андреев, споделиха с нас, че това най-вероятно е най-големия фолклорен фестивал в България на закрито. Това е много важно да се знае, на закрито. Шопски нанис се провежда всяка година и има състезателен характер. Той се организира съвместно от 3 читалища в града и с финансовата подкрепа на общината.
Какво разказаха участниците и доцент Георги Хинов? Жури във фестивала може да гледате само в предаването "Фолклорни пътешествия по дестинация България". Пролетни цветове, пъстри багри и много настроение открихме в Арт Академия за приложни изкуства, град София. Вижте един интересен начин за релакс след забързаното ежедневие. Изключително красива палитра от цветове и усмивки на едно място срещнахме в Арт Академия Юнити. Много и все интересни занимания се практикуват там, предимно за изкуства и по-приложими за дамите. Кога и как стартира вашата дейност? Откъде дойде идеята? Започнахме преди 5 години и идеята беше наша мечта. В началото започнахме, желаейки ние да творим, ние да изразим Твореца в себе си, но една мечта никога не е статична. Тя се развива заедно с притежателя си. И тъй като ние бяхме в началото няколко човека, няколко приятели, които започнахме, и благодарение на работата ни заедно, тя много бързо се разви и много бързо осъзнахме, че много по-ценно е да споделим нашият опит и да покажем на всички хора, че те също са творци, че те също могат да творят и за тях е нужно да творят, за да бъдат цялостни, хармонични, балансирани, независимо с какво се занимават. Арт-частта на Академия Юнити се занимава с курсове за възрастни и за деца, курсове по приложни изкуства, изящни изкуства и театрално изкуство, както и сценографска работилница. Имаме курсове по живопис за възрастни, по графика. Провеждаме пленери, които са много интересни. Почивка съчетана с творчество сред природата. Имаме приложни работилници, които са рисуване върху коприна и батик, изработка на бижута и аксесуари, лене на свещи и икебана. В Арт Академията се запознахме с творци в изобразителното изкуство Виварте, както и с учениците, които обучават в момента. Станахме свидетели на древна техника на рисуване върху текстил, възникнала преди повече от 5000 години. Комбинацията от восък и бои съчетава характеристиките и изразяват средства от акварел, стъклопис, мозайка и други. За да поддържат огъня в сърцата си, група начинаещи деца и възрастни и група напреднали сами изработват свещи, които внасят аромат и светлина в ежедневието или могат да са оригинален подарък и украса. Свещта е един много специален подарък, още повече тя е изработена от тях. Тъй като тя изразява и топлина, и светлина. Много е символична. Отделно при самия процес на изработката на свещи, аз вече казах, той си е цяла магия. Самото разтопяване, процеса на отливане, това да подбереш кои са твоите цветове, които да използваш точно в този момент. Подобни академии са и място за всеки, който има желание да се научи да твори бижута и аксесуари за собствено удоволствие и за хората около себе си. Откъде се започва изработването на едно такова бижу? Какво трябва човек да знае първо? Започва с вдъхновение и спокойствие, след това влага много голямо въображение и тогава, след като се осмели да тръгне да прави това нещо, той може да вложи собствените си чувства и състояние, което може да присъздаде с цветовете, защото за нас е много важно да наблегнем на колорит като такъв. Тъй като цветовете, всеки от тях има своето значение и са много важни в ежедневието да можем да ги прилагаме. От една страна им се наслаждаваме, от друга страна ги ползваме за и естетическа функция. По-известно е изкуството икебана, което обикновено се смята за копиране на природните форми на растенията, така както може да ги видим и в поляната, и в планините. Но и разбираме, че икебаната не е нито копие, нито миниатюра. В този вид изкуство се аранжира малка клонка и едно цвете в безкрайното пространство и безкрайното време. В тази работа се влага една цяла човешка душа. Цялата красота и емоция от гостуването ни на Арт Академия Юнити може да гледате скоро в програмата на Хоби ТВ.
Това приключи редовната информационна емисия новини на Хоби ТВ. Гледайте ни отново следващата седмица по същото време, защото само тук при нас можете да научите новостите от света на вашето любимо хоби. А до тогава останете с нашата програма. От мен Деница Стоянова, довиждане.